Моля. Де е това? Уа. Как умряхте? Минах шипа, мамо. Добре, има сейфти нет, просто е гаден сейфти нет. 53. О, брат. Как умре на 53? Не знам. Какво се случва? Как Ти не вероятно влезме? ми направи с мен. Баш с мен, бе, брат, пак паднах до тая шитня. Коми мейби лист. Пак умрях на ранно място, брат. 56. Ще кажа къде на листа, брат, според мен. Влади. Брат, е бал. Влади. Защо си толкова слаб, бе? Не знам. Кой им рейси? Над Cowboy се. Влез. Брат, така съм много слаб. Кой ми се обажда? О, не. Кириле. Къде е Кирил? Къде се намирам, бе, брат? Спипаха над 1 кило кокаин на Дунав мост, Ала, бе. What the fuck? 39 до 100. Това не ми е най-хубавия рън. Пак. Моля те. No best! No best! No best! Какво направи? 71. Ала, ти умря на нормално. О, не. Гол. О, не. Чакай, What the fuck, какво става днеска, бе, брат? О, Защото не. всички fucking правим неща. Не. Wait, guys, време ли е за? Трябва да дишам. Са да флукна от 1 часа 50-20 на Deadcoin и ще... Падна ми кръвното, брат. О, Добре, всеки ме е разбран. брат, клипвам. Найс. Е, No best! Motherfucker, брат. No best! down! No best! Успокой се! No best! Изфърча. Брат, вчера no best, днеска no best. What the fuck? What? 64 ката. Йоу. Holy shit. Как не си го минал още, what? Така бе, брат. Аз съм слаб. At this point просто столват за attention. Не. Просто съм слаб. Да знаеш. 64. О, как умирам на шипа? Това беше найс. What the fuck? 65. Абе, Кириле, колко трябва ти платиш да минеш 65, what the fuck? Йоу. Някакво беше супер консистент и беше като брат, it's not hard. Буквално го бъфна на стрим. Сигурно чуха, гледай си работа. Не, аз ще ви го начукам. Когато спреш да кърпаш, кога... Подикваш...
Не! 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 Така. Не, бе, брат! Не! Случва. Не! Братле! Не пак! Не пак. Сирам! Не! Не, бе, брат! Братле, не! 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 Не, бе, брат! Ники, виж ми екрана, моля те, братле. Не. Какво трябва да че направи 74, да? Да. Братле! В момента трепера, братле! Защо е, бе? Не! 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 Не, бе, братле! Брат. Треперя в момента. Не мога. Браво, Боди! Давай! Това клипа. Гадната шиба на